Разсмешли се, губиш. Точно така, днес ще правим Try Not To Laugh Challenge. Ако се разсмееш, губиш. Ако се да разсмееш, пак трябва да харесаш видеото, ако искаш още видеа и може да им пращате видеа, които да се смея на тях в... не знам, Инстаграм. Но преди да започна с самото видео, искам да проверя нещо. Ще вляза и ще напиша, защото много хора ми казахте, че приличам на... не много хора, но... Един човек ми каза, че приличам на... Дани Спартак от Hell's Kitchen. Нека само проверим. Той аз ли съм? Чай, как е? Мага нещо съм аз. Не, не, това не съм аз. Е, добре, това вече не... това вече не съм аз. Смисъл, чай, чай. Как да го държа... как да я държа тази свиня? Той аз ли съм? Чакай, направя няколко лите. Кайде, нека започнем с видеото. Трябва да се... ако се разсмеете, губите и трябва да харесате видеото. Ако не се разсмеете, пак трябва да харесате видеото. Добре, ай сега. Stone face. Не трябва да се смея. Не трябва да се смея. Ако се разсмея, ще трябва да се смея. Браво, ти беше много. Бих скупил колата, ти разбира се. О, не, дяло кора, да куша бъде това. Добре, да, как... не трябва, не... Искате ли да видите ме Warface? Не, Лара, как ще го направиш това? Ето, добери се. Кой ще съм... чай, искам го да пак. От къде съм мята? От втория етаж съм мята на първия на масата. If you accept the definition that a word is some letters surrounded by a gap, then crop it. And really enjoyed the Iron Maiden popcorn festival. Are all words, despite being pretty much meaningless. And it would the train. Какво? Hang on, there's nobody driving that car. Oh, they're trying. The network. Оле, да, чакай, никой не кара тоз, кой знаеш, съм боска фанкав. So you always pay attention to me, you know, because this mind is always working and flipping, baby, you dig? You're a nerd. Как бъдеш рапър на 20 поред? Ого, това се пасва толкова перфектно. Нека познаеш, ще фръкне от някъде сега пак. Аре, малко се забавяхте тук. This school bus carrying elementary school students crashed. Оле, колело! Само в Русия мои се случите. Само в Русия. My mom always said, why does somebody not know how to flush a toilet? Disgusting! Да, точно. Като чуете адлибове, то не е даже адлибове, но като правят тя гласа. Нали разберете какво са направили, само да ги направят тя гласа. Top secret report about to be revealed. Inside, how the CIA tortured prisoners. How the CIA tortured prisoners. Тоест как са ги измъчвали затворниците там, там секретните части в Америка, само да си кажат къде е Осама бин Ладен. Вау, не мога вярвам, че това работи. Даже имаше едно друго дете, един е легнал на някакъв стол и с такова за духове на листата, не знам как се рече. Съвърти, даже не мога вярвам, че това работи, защото това съм си го мислил като малък.
It was my duty and my burden. Ханзо Меймове, какво искате? I don't think so. Can't believe you've done. Can't believe I've done this. Ай, го пак. Two shots of vodka. Да, са два шота водка, направо, нали такой за цялата бутилка вътре. Ай, отново. А, Wii Sport не мяга. Оле, това е толкова добро. Показва какво са самите игри, като сложиш мишката върху тях. А, добро. Оле, какой как? Ама това трябва по смята. Тейбъл тенис. Уау, за всяко ли ще има, е? Оу. Спортс. Окей, да, това не е забавно. И имам още едно видео бонус, което го бях намерил в Twitch, което е AFK Fail Over. Не, оле, не съм тествал си още VR, между другото. Не знам какво представлява да играеш на VR игри. Играй Table Tennis и помисли, че имам маса пред него. Разсмяхте ли се, разплакахте ли се, какво направихте? Ако сте размерили, ударете едно харесване на това видео. Ако не сте се размерили, ударете едно харесване на това видео. Ако сте заплакали, харесайте видеото, напишете коментари. Да. Но да, хора, това ще е от видеото. Надявам се да ви е харесало. Ако искате да има друго видео, пращайте ми видеята в Instagram. Не знам. И да, хора, довиждане.